добра среща, скъпи приятели! Днес в Фулклорна трапеза ще поставим акцент върху празника Гергьов ден. Знаете, в България 6 май е официален празник. Почита се свети Георги Победоносец, който се възприема като покровител на армията. Ето защо Гергьов ден е и ден на храбростта и българската армия. На Гергьов ден празнуват и всички овчари. Това е един от най-големите празници в народния ни календар. И няма да сгреша, ако кажа най-обичаният. Това потвърждава и народния израз «Хубав ден, велик ден, още по-хубав Гергьов ден». Ето защо и ние от Фулклорна трапеза ще почетем Гергьов ден и ще ви дадем няколко кулинарни предложения за празника. Но първо, нека да събудим празничното настроение с хубав народен танц.
миналото и днес, Гергьов ден е един от най-големите празници през годината. С Гергьов ден започва лятната половина на стопанската година. В народните представи Свети Георги е повелител на пролетната влага и плодородието, а също и покровител на земеделците и най-вече на овчарите и стадата. Като за всеки по-голям празник и на този жените правят специални погачи. Днес ще ви покажем две такива. Една от Северна България, от Габровското село Новаковци и една от Южна, от Хисарското село Кръстевич. Записите на интервютата са от конкурса за традиционни хлябове, ежегодно провеждан в град Хисаря. Казвам се Димитринка Бушнакова и съм председател на Народно читалище Просвета 1931 година, село Новаковци, община Габрово. Също така и ръководя групата за възстановка на народни обичаи към читалището. Тази година какъв обичай ще представите? Тази година планираме с обичая пеперуда да се представим, въпреки че сега представяме хляб от друг обичай, но специално питката, която ще представим, сме я правили многократно на Гергьов ден в Аекетара. Каква е рецептата? Рецептата е от баба. Много проста. Това прави се от бяло брашно, мая, солчица и вода. Баба ви ли ви е учила да месите? Определено да. И майка ми. И тази пита е интересна с орнаментите, които има отгоре. Бихте ли ни обяснили какво означават те, крият ли се символи в тях? Разбира се, питката символизира Гергьов ден, това е празника на овчаря, изобразена е кошарата, овчарското куче, овчаря, гегата, съответно овцете, които са агънцата в кошарата, слънцето, което изгрява на Гергьов ден и съответно гората, птичките, цялата прелюдия, която се вижда в Балкана. А иначе как празнувате Гергьов ден при вас? При нас традиционно на Гергьов ден се пеят гергьовски песни, връзваме люлки, на които младите се люлеят, месим гергьовски хлябове с песни, с хора, колят се гергьовски агнета. А по кое време на деня се разчупва питката? Питката се разчупва след изгрев слънце, когато започват обичаи. Веселбити, да, и празника. На този ден се предлага заедно с питката и прясно подсирено сирене. Нека сега да кажете няколко думи от историята на състава и след това да кажете какво представихте тук. Нашия състав е сравнително от скоро, от преди 5 години. Най-напред започнахме от Копривщица на 10-я фестивал и оттам тръгнахме с златния медал. Това ни накара да повярваме в себе си и да тръгнем и по другите фестивали. Обикновено се представяме с обичай, имаме информации около тези празници и затова решаваме, че е добре да покажем тях. Този път с какво се представи? Този път се показахме с Гергьов ден, един пролетен хубав празник. Какво включва Гергьов ден? Традиционно за този празник е гергьовската люлка, кантара, на който се мерят дечицата, колко са пораснали от миналия Гергьов ден до този. Това червено яйце, което е от Велик ден останало, препоръката е да се зарови в голямата нива за плодородие, за берекет. Менчето, в което се издоява първата овца, която се е лагнила. То се украсява с червен конец и се слага една билка, която се нарича млечка. Другото е венчетата, билките, които се берат от гората. Кръстевич, защо се нарича така? Кръстевич е наречен на Гаврил Кръстевич, на генерал-губернатора. То си е било турско село, Османово се е наричало и след това е преименувано на Гаврил Кръстевич. А днес в селото пазят ли се тези обичаи, свързани с Гергьов ден? Поне част от тях изпълнявате ли? Да, аз съм ги изпълнявала. Моят баща се казваше Георги, лека му пръст. И вкъщи каквото сме знаели, което сме правили, го предавам сега в колектива и създаваме обичая. Имате приемственост, това отчитаме всяка година. Да, имаме. Да, благодарим ви. Благодарим.
Ами не може Гергьов ден без погача. Да, разбира се, традиционната гергьовска погача, ето на нея е изобразена кошарата, овцата. Даже и в... Да, даже и в песните се пее зимнината класила ли е, летнината никнала ли е. Ето я зимнината класила е, ето я и овцата, ето я и кошарата. И направихме едно агънце, което да символизира, че това е пеканото агне. Да. Много хубав хляб и голям. Трудно ли се прави? Трудно ли се изпича? Не е трудно. Лесно се изпича. Знаем си рецептите, правим си ги всеки път така. Украсите само са различни, в зависимост от това кой обичай показваме. Всички жени ли в Кръстевич месят? Да, всички месят. Да, да. Събираме се даже всеки четвъртък и си хапваме кой каквото е умесил. Не може без хляб на българската трапеза. Разбира се, хляба е нужен на българина. Без хляб няма добруване. Люлка, люлка си люля, не мой го люлка, люлка се люля. Такой, такой се люля, не мой го я. Народните представи Свети Георгий е покровител на земеделците, но закриля и овчарите и техните стада. Ето защо на 6 май се изпълняват и редица обичаи, с които да се осигурят здравето и плодовитостта на живата стока. Така, например, на Гергьов ден рано сутринта се извършва ритуалното извеждане на животните на първата зелена паша. Млякото на първата овца се издоява през сребърен пръстен, кравайче или венец. Първите капки мляко се изливат на земята или върху яйце, което после се заравя в земята. Овцете се хранят с обреден гергьовденски хляб. Има и още. На Гергьов ден става първото вкусване на мляко и млечни продукти през годината. За празника се приготвя и цяло печено агне. Преди да се нареди празничната трапеза, агнето се носи в църква, за да се освети. Ето как приготвят агнето в Крумовградско, държа да уточня, не само на Гергьов ден. Ще ви помоля да се представите най-напред. Казвам се Николай Бургуджиев от село Аврен, Крумовградска община. Казвате ни тук как се приготвя чеверме. Любопитни сме каква е предварителната подготовка преди да се сложи тук на огъня. За родопското чеверме са необходими основно три неща. Родопско агне, задължително, хубав майстор и хубав овен. Разбира се, има и доста предварителни неща, които трябва да се направят за това чеверме. Нали, да се приготви агнето, както виждате, тук на един, да се нанижа на така наречения кол, нали? И се изисква време. Огънят е много важен. Да се с умерен огън да бъде, да се приготвя, да се слага тук как в двата края на агнето, за да стане по-сочно, вкусно. Да не... И отгоре с това мазило, нали, се маже, за да бъде, за да не пресъхне. Какво е мазилото? Мазилото се използва от самото агне, булото се казва, нали, мазината. На тази пръчка се нанизва и през цялото време, периодично така се, мажа агнето. Ядат ли се овце по вашия край? За радост има все още стада, но много намаляха. Значи, това е и тревожното. И трудно е това овцевътство, трудно се гледат овце. Иска се здрави крака, се искат. Затова така, доста народ това ги спира, нали? Защото целодневно трябва да бъде с животните. Тенденцията е към намаляване на животните. По какви поводи правите чеверме тук в източните Родопи? Еми, поводи се намират много. Семейни празници, събирания на колективи, и традиция изобщо родопското чеверме. Много често го използваме за повода да се съберем,
да си попеем и да се повеселим. Колко часа отнема приготвянето на агнето по този начин? Ими може да се каже, че час и половина отива докато се приготви и вече като се е готов огън и отнема минимум 4 часа, за да стане хубаво. Мъжка работа ли е това? Ми чисто мъжка работа. До сега поне аз не съм видял жена чевермеджи или нещо от този род. Да. Уважаеми приятели, вече видяхте как в Родопите приготвят агнето. Сега нека заедно да почерпим опит и от северняшка рецепта за Гергьовден. Разполагаме с заснето видео на рецептата агнешко месо с зелен лук от горнооряховското село Писарево, където екипът ни гостува на пенсионерски клуб Янтра 96. Как се казвате вие и какво точно ще приготвите? Казвам се Ганка Иванова. И ще ви приготвя ястието агнешко месо с зелен лук и ориз. Това традиционно си го приготвяте по празниците? Да, това ястие обикновено се приготвя по великденските и празници и по Гергьовден, защото тогава започва пролетта, тогава почва да израсва зелен лук, има магданоз, всичко почва пролетта, идва и всичко се раззеленява. И обикновено тогава има и млади агънца, които са се родили по-рано през зимата. И хората тогава използват и младо агнешко месце, и пресния зелен лук, и ореза вече, то си го имаме. Каквото е дала природата. Да, каквото. Това ястие обикновено е празнично и се приготвя за празниците, за Великден, за Гергьовден, а може и за други празници. Може да се приготви през есента, а когато пак има всичко, годината е дала много, имаме и от всички продукти, може и тогава да се приготви. Какви подправки ще използвате? За това ястие обикновено се използват малко магданоз, зелен и една-две щипки юзум или джоджан, някой му казва. Да, това е подправката за агнешкото. Да, това е. Агнешкото носи с зеления лук обикновено, носи и малко юзум да има. И черпите. Друго, сол, олио. Това са нещата, които се използват за това ястие. Как ще определите рецептата? Трудна или лесна? Не. Има ли капани в нея? Не. За нас обикновено рецептите са лесни, защото ни просто ги използваме в ежедневието. А българката е била от години много трудолюбива. И се е научила и да готви, и да шие, и да пере, и всичко може да се направи, и да тъче. Всичко си е приготвила и за нас няма трудни неща, да ви кажа право. Добре, с какво започва тази рецепта? Най-напред ще нарежем зеления лук, леко така ще го задушим в олиото и след това леко ще запържем и ориза, слагаме месцето, заливаме с горещата вода, ориза се слага обикновено 1:4, това всеки го знае, и накрая слагаме черния пипер, магданоза, подправките, джоджана
черния пипер, солчицата и това е всичко. Сега можем да започнем с подготовката на лука. Да, сега най-напред ще нарежем лука. Ще го сложим в олиото да се запържи лекичко, да се позадуши и тогава ще сложим и ориза. Понеже лука е зелен, той не му трябва много, нали, да се пържи, по-бързо се изпържва. Затова не му трябва и много време, просто 5-6 минути да се позадуши. Да, сега наливаме олиото. Лука се позапържва. Ето, почти е вече готов. Ще сложим и орисчето. Сега му е времето. Да. Колко рис има тук? Тук има половин килограм орис. Нали, зависи за колко хора се готви. Тук има половин килограм орис. Обикновено. Аз и в къщите готвя, защото ние сме си повечко хора. И като се съберем по празниците, всяка събота, неделя, дечурвигата се събират, идват си сина. Голямо семейство. Голямо син, снаха. Две внучки има, от тях, две момиченца, Габриела и Лора. Зети дъщеря, и те са при нас. Сега ще сложим и сол. Обикновено долу-горе една лъжица сол. Ще опитам и пак, ако ни е солено, ще сложим още малко. Ориза се позапържва така, за да като остане, нали, да не се слепва много. Това е правило при готвенето на ориз, да. Той всеки го знае. Ориза лекичко да се позапържи и той. Ще сложим и месото, ще го... За месото да поговорим. Казахте, че е агнешко, каквото му прилича да бъде в ястие за Гергьов ден, но има ли някаква предварителна подготовка? Когато се готви такъв ориз, месото трябва предварително да бъде сварено, защото ако е сурово, то няма да може да ври заедно с ориза, защото ориза всички знаем, че той му трябва половин час долу-горе да бъде приготвен един ориз. Той по-бързо ще ври, отколкото месцето. И затова сме го сварили. Агнешкото месце е малко по-твърдо. И затова го сваряваме предварително и се поставя сварено в яденето. Така, сега ще сложим и месото. Сложим и подправките. Тук се слага за една тава обикновено. Малко. 5-6 до 10 на зранца чер пипер. Ще сложим и една щипка юзо. Мазнения лук е добре. И малко магданозче. Аз така го слагам. Малко да се овкуси заедно с останалите продукти, да си поемем миризмата.
От колко време сте в фолклорната група? Ами, в фолклорната група ние тук заедно сме сега от 4-5 години. Пеем, ние бяхме заедно с другата група, народния хор, но после, след като се отделиха читалищата и клубовите пенсионерските, и ние вече сме от 2012 година заедно тук с останалите жени и се събираме редовно, пеем си, подготвяме изяви, ходим на много места, ходили сме, даже това лято имахме много изяви, бяхме в Харманли, наподалеко. Тук подготвихме, има местен такъв празник на Мегдана, който участваме. Вие сте сред организаторите? Организатори сме всички, да ви кажа. Петю ни организатора, нашия ръководител тук, Петър Георгиев. Сега е моментът да добавите и водата. Да, сега добавяме гореща вода. Топла гореща, гореща вода е по-хубаво и естието като се сложи във фурната по-бързо завира. Плюс това, и ако се налива студена вода, то се пресича. А така се продължава да се ври и става по-вкусно, разбира се. Водата като количество колко е? Водата, с която мярка сме се мерили в случая с купичката, която беше ореза, да. С нея сипваме 4 купички вода. Сипахте вече една, сипахме, 3 купички вода. Още 3 купички и ще ги налеем и ще разбъркаме листието. Така. Тази вода е достатъчна да поеме ориза и да си стане яденето. Колко време ще престои във фурната? Във фурната ориза обикновено се сварява за около половин час. Ако зависи все пак, нали, от печките, но обикновено за толкова време се сварява ориза. Любопитна съм да науча как в Писарево отбелязвате Гергьов ден, освен с богата трапеза, разбира се. Ами, то си е традиция, това е един голям празник за селото. Сега, нали, не се чества толкова пишно, както е било на времето, но ние все пак тук се събираме, аз съм Ганка, и празнуваме Гергьов ден. А пък имаме и други, които са с такива имена, нали? Георги, Ганка, Гергина и така нататък. И тези празници се празнуват. Обикновено сега в село не е като на време да се събират хората. Тогава се са събирали на Мегдана. Музиката свири, имаше люлки, ни като деца, ни сме по-стари, нали? И помним тези неща. Събират се на хоро. На Мегдана се прави, музиката свири тук цял ден, децата се люлеят на люлките и е много весело. Хората просто се общуват и заедно се събират да се видят на такива празници. Особено и овчарите, ако това е празника, да, на овчарите, и тогава и агнета се колят, и просто хората се събират и да си поприказват и да се повеселят, и са били много така заедно. Заедно бяха хората. Аз съм писаровска снаха и аз не съм от тук. И се спомням пък на моето село на Сушица, там имахме една голяма поляна. И имаше въртележки, имаше едни люлки като лодки. Им беше много веселни като деца. Вият се 2-3 хора. Мъже, жени, деца. В премени. Мани, пременени, натъкмени. Много весело беше. Сега може би само ще се спомним и ще си ги припомним и тези празници, и някъде по фолклорните събори ще си ги виждаме. Да, от нас зависи да продължат традициите. И аз имам желание да продължат и младите, нека да бъдат продължители на тия неща. Ето нашия Петю, ни така си го наричаме. Това е един човек, който всичко му извира от душата, а и ние сме свързани с песента. Аз обичам много да пея. От малка пея.
В училище сме пяли, учил съм в техникум, там имахме хорове, пеехме. Тук дойдох в народния хор, почнах да пея и децата пеят. И е много хубаво, когато песен се лее. Човек се излива душата и в песента до някъде. Обичам народните песни. Пожелавам ви още дълго време да пеете и да носите песента в душата си точно по този искрен начин. Да, благодаря ви. Нека всички са живи и здрави и нека традициите не се забравят. Това е за сега от тази рецепта. Остава само да се постави тавата във фурната. Остава да метнем тестието. Ще изчакаме колкото е необходимо, за да покажем на зрителите и завършения вид на това ястие. Предполагаме, че е готово ястието вече. Да, вече мина в доста време. Смятаме, че е готово. Сега ще го извадим. Нека да го видим. Да видим какво сме направили. Много хубаво уха е даже. Чудесно. Правихте се наистина чудесно. За зрителите на фолклорна трапеза ще ви помоля да направите и една порция. Да, да видим как сме го изпекли. Уха е чудесно. И сега смятам, че сме го добре. Ориза е готов. Ориза е готов. Всичко е много хубаво станало. Това е ястие, което става бързо. Стига месето да е сварено. С хубава зелена салата и с настроение за празника. И песен, и става чудесно. Ето, една порцийка. Ето така изглежда готовото ястие. Нека всички, които мислят, че ще го приготвят за Гергьов ден, да си запишат рецептите сега. А на вас благодаря за усилията, които положихте и ви желая живот и здраве. И на Гергьов ден, честити мен ден! Благодаря! И вие да сте живи и здрави и всички хора да бъдат живи и здрави! Агнешко месо с зелен лук. Необходими продукти. Агнешко месо 1 кг. Зелен лук 2-3 връзки. Ориз 500 грама, сол 1 супена лъжица, черен пипер 5-6 зърна, джоджен 1 щипка, магданоз 1 връзка. Thank you.
12-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очаква. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Рубриката Етнонаходка продължаваме на тема Гергьов ден. По-рано в предаването стана дума, че за празничната трапеза на Гергьов ден задължително се пече агне и се замесват обредни хлябове. Но ето и още, на софрата се слагат и прясно мляко, сирене, кисело мляко, чесън. Организира се общоселска трапеза, по време на която младите булки изпълняват важни ритуали. Първо те стоят прави край трапезата, за да са високи конопите. После хукват да бягат, а децата ги замерят с трохи от хляб за плодородие. Много често на този ден се изпълняват обичаите около обредното събуване и събличане на младоженката. По традиция действията се извършват от кумата. По-късно младоженците гостуват на кумовете и на родителите на булката. Те носят кравай, плешка от агнето и сирене. Брачната обредност на празника прозира и в някои момински обичаи. На този ден също се напяват пръстени, както на сурваки. Моми и ергени се люлеят на люлки, като момите припяват тези, които заедно се люлеят. Днес ще ви покажем как изглежда празника Гергьов ден в панагюрското село Баня. Добре ми дошла, бе! Бей!
Днеска Гергьов ден, дошле ми на имен ден, а Георги посајат. А добре дошле, добре дошле, добре дошле, а добре дошле. А така, добре дошле. А така, а. Пинахте ли па Маричиче? Маричиче, што стара? Ја не гатнете от Ричичето. А на здраве. Оп, стоп. Това е за по път. А на здраве. Абе, жене, днеска нали е Гергьов ден и се лъчат егнетата от овцет. Всяко агънце трябва да се фане, белязва се за ушето, мери се и се отделя от майката. Намериха, Марике, намерих и пастира. Ама добре, че имаше млади момчета да помогна на пастирите да отделяме агънцът. Отделяме ги, нагодиме ги. С пастирите са разбраме, че ще ги пасат до Димитров ден. След Димитров ден, ако завали сняг, ще си ги приберем дома, ще си ги гледаме. А, така. Е, какво да ти кажа, пастирите ги нагодих, ако завали сняг преди Димитров ден, ще си ги вземе дома, ще ги гледаме. Нема страшно, нема страшно. Хайде, хайде. Е, Георги! О! Честит ти имен ден! Благодарим! Да си жив и здрав! Къде одиш да и ледиш? От Калда Йордида! Йордида! Да, така, жив и здрав! Йордида! Хайде! Е. Да си здрав като здравеца! Хайде! Е. Жив и здрав да си! Тате! О, кажи, Татю! Аз да попитам, бе, онова моето баклото, моето любимо тойганце, вързали му китка, бе! Влаче! Това твоето мъркото шаренкото агънце, дядът и Стоян го прибра, върза му роджетата нагоре да го направи на овне. Ще му вържа един толчов тучов звънец и ще ми води цялото стадо години наред. И китка му закачиеме. И го нагодиеме и отиват в Балкана. Тате, и я виж каква изненада имаме ние с мама. Нали днеска е Гергьов ден? Да, я виж да, какви да, шарени е. Чорапе да ти оплеле. Честити имен ден. Немата грешка с майка ти. Жив и здрав да си, тате, да и ледиш, като одиш на лов, много слука, тате, като тая година много слука. Жив и здрав да си ни, тате. Жив да. И здрав. Та година беретята, що е речено лова, горе-доле мина и много обеш. Така ли, Марийки? Абе, лаче, Марийки, що стана с печеното агънце, бе? Я дай да гостим гостите, бе! О. Бей! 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 Чакай, това е туртата. Айде, на сладката баница! На баничката, а! И, айде! Ей, печеното останало един път! Дай да видим, дай! Айде, докато е топла баничката, дай да опитаме, я, я! А, ягънчето е екстра. Нема що. Вече, поправя готова. Сестра, айде, дай да разчупим да си вземат. Айде, жени, опитайте, докато е топличко така. От мезенцето агнешкото пече. Ей, Георги, ама не е Браво на майсторките! Абе, Васке, помниш ли кога беме млади с теб? Как са либаем из парк? Ама ти, що правиш точина? Някак си се отдалечи от мен и ме заряза. Така ли беше? Да. И аз никам яща зарежа. И насам нататъка, отгоре надоле, та пробирах, она избирах и налетях на моята си Марийка. Его, майстор за всичко си я бива. Идеме на вас. За всичко. Васка беше на малите години, ти си на старите. Та Марийка си е мурафетлийка. А па, щерката,
Цялата съм метала на майка си, бе! Абе, що фарат всичко и ми да отръчи, бе! Е, добре, толкова така. Ами, жени, то за мезе ме, а след мезе то видим, младше. Дай ти ги напълни в избата на второто, на втория етаж, третото, на втория раб, третото буре. От червеното го напълни, дай да пинем от бенце. То върви с мезе така, грешко. Е. А! Ай! А на здраве, добре ми дошле, на имения ден. На здраве! О, Марики, извинявай! Извинявай, извинявай! А на здраве! А на здраве! А на здраве! Басте, аро, пидете винцете, не виждам че вене. Е, Георгия, ми виното ти е... Битко, сладко, като задържали да посряхам с него. Абе, Басте, колко пъти ти казвам, че при мен всичко е убаво, бе! Всичко убаво! И виното е от памет направено. Едното зърно е, нема шикер, нема пет меси. И в избата студената, его, харесахте ли го, жени? Ак, минете, минете ли се. Абе, Георги, я кажи как е бачуването тая година, бе? Има ли егнета? Абе, слънче, берекят версън тая година от 100 бравчета овце, имам 180 агънца. 180 агънца, бе? Повечето ми близния. И вчера съм докарал две на моята Марийка, така ли е Марийки, това три, да ги опече за обяд и за до вечера ще ми дойдат и други гости. Ти ще си да караш и ние да станем бачи. Екстра е. Кой се е зафанал, никой не е сбъркал. Обичаят е такъв, че всъщност именника Бай Георги е отишъл сутринта много рано да лъчи агнетата на саята, а пък домакинята бие млякото. От селото са отишли жени, млади, възрастни, повечето млади хора ходят. Имаме така наречената местност Калето, градището в село Баня, която е на една височина, свещено място, ходят сутринта много рано, в 5 часа отиват да берат китки по росата, търкалят се в росата, берат китки, след което се връщат и посещават именника Бай Георги в къщи и действието се развива на сцената в две части. Едната е битова в къщата на свети на Георги, нали, той има имен ден, а другата част вече на Мегдана същия ден се връзват люлки, кантари мерят се за здраве, младите, като ергените показват, разбира се, изгорите си на този ден. Айде шием на Мегдана, салюшвам и после ще приберем. Айде! Айде! Ама вие знаете ли коя беше на люлката, бе? Кой беше на люлката? О, Пенка беше на люлката! Кой беше люлката? Ове! Ове! Пенка беше на люлката! Ове! Ове! Такой Пенка от люлава!
Свети Георги лято носи, а Свети Димитър зима. Това гласи народната приказка. Но до самото идване на лятото има още време. Затова, без да се главозамайваме, нека да се съсредоточим и честитим подобаващо на празника на именниците, на Гергиов ден. Георги, Галя и Гергана. Всички вие, които си чухте имената, загичете портите със свежи цветя, слагайте трапезата и посрещайте гости. Бъдете честити! Сега се налага да си разделим, приятели. Фулклорна трапеза може да гледате следващата седмица, когато ще излъчим първата серия от ястия, заснети от екипа ни в Сухиндол. До тогава!